أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين за мусулманите, които от мусулманите срещу бунтовниците разказах и войните им. Мухаджир, Хазрат Мухаджир и Хазрат Икрама, Кинда и Хазрат Мауд срещу бунтовниците, които те воюваха. Повече разказват, когато в Сана, аз Мухаджир имаше победа, той имаше твърди стъпки. Той е написал писмо на Абу Бакър и пише на него всички своите работи и чакаше за отговор. И Муаз бин Джабал и другите наблюдатели на Йемен, които бяха от времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, те също написаха писма на Абу Бакър и искаха да се върнат в Медина. Абу Бакър на Муаз бин Джабал и с него на другите наблюдатели дали позволени дали да живеят в Йемен или да се върнат в Медина. Но трябва да правят някой друг. И всичките хора, когато имаха това писмо, те се върнаха в Медина и заповед и каза на Мухаджир, че той да отиде при Икрама и двама да пристигнат в Хазрамот и да помагат на Зияд бин Лабид. И каза на него заповед с теб, който в Йемен и Мека са правили джихад, позволи, ако искат да се върнат обратно. Но искат хората да казват, ние се участваме в джихад. Икрама получава писмо на Абу Бакър. В това беше заповед за него. Той да отиде при Мухаджир бин Умайя, който идва от Сана, и двама заедно отидат към Кинда племе. Получавайки това писмо, Икрама излиза от Махра и в Абиян той чакаше за Мухаджир бин Умайя. Абиян също е един град в Йемен. И бунтовници на племе Кинда срещу тях в Тариха Табри пише, че преди да отказват исляма, Кинда и Хазрат Мауд сядат място при исляма и да получават заката. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза това от Хазрат Мауд, някои хора закат да събират в Кинда и хората на Кинда да спират заката да спратят в Хазрат Мауд, да харчат тук на там. И Хазрат Мауд от място на скун и Хазрат Мауд да има закат да изпратят в Хазрат Мауд. Кинда хора каза,
че ние нямаме камили. Ако пророк саллаллаху, ако мислите, тези хора да ни докарва с камели тези имущества на закат. Пророк саллаллаху каза на Хазрат, ако може да правите така да вършите. Те каза, ние ще гледаме. Ако те нямат животни, ние така ще правим. Когато пророк саллаллаху починал и дойде време да получава закат, Зияд вика хора при себе си. Те дойдоха при него и Бану Валия и хора на Канда каза, както вие обещахте на пророка саллаллаху да докарате имущество на закат при нас. Те казаха, вие имате животни, докарате животни си да вземете имуществото на закат. Те отказваха те да докарват това. И кинди така казаха и те се върнаха в домовете си. И те имаха съмнение. Напредваха една стъпка и на друга стъпка се върнаха обратно. И Зияд и не правил война срещу тях и чакаше за мухаджир. Онези хора, които казваха закат, не стана срещу тях, че мухаджир да пристигне. Когато Абу Бакр мухаджир и Икрама изпрати това писмо, да отиде в Хазрат Маут и Зияд да стане глава от Мека до Йемен. Онези хора, които са с вас, позволете на тях да се върнат обратно, освен онези хора, които с радостта си да участват в джихада. И Убайда бин Зияд да отиде за техния помощ. Хазрат Мухаджир подчинява този заповед. От Сана той излиза за Хазрат Маут, а Икрама от Абиян отиде към Хазрат Маут. И на Мариб място Давана се срещнаха двама. Сухайд пустиния минаваха, пристигнаха Хазрат Маут. Кинди, когато отидоха, се върнаха. Зияд се дасаха. Зияд взе Бану Умар. Зияд един младо момче дал камилата си. И Зияд дал знаме, че той е Бейтул Мал за закат има. И това, което момче каза да превърнете този камила дадох. Зияд мислил, че той обвинява, той не се радва и той вика на хората на своята племе за помощ от киндите. Абу Сумейд, когато каза да променят камила, Зияд каза не, няма да стане така. Абу Сумейд се ядосва и той отваря камила. И приятели на Зияд, Сумейд и на неговите приятели правиха пленници и взеха камила също. Те викаха за помощта си и Бану Муавия дойдоха да помагат на Абу Сумейд. Бану Муавия са онези хора, които Харис бин Муавия и от бяха клони на племе Кинда. Те казаха да освободят неговите приятели, техни приятели. Зияд каза, че ако те няма да отиват тук, няма да. Ако вие ще отидете, тогава ще гледам. Когато тези хора не отидоха, Зияд нападе към тях и убива много хора и някои хора избягаха там. Зияд се върна и свободни техните пленници, но те приготвяха за война. Бану Амар бин Харис, Ашас бин Кайс и Симт бин Асвад отидоха на своите места и отказваха да дадат закат и отказваха от исляма. Зияд се събира войска, напада на Бану Амар
и много хора бяха убити и които избягаха и много хора бяха пленници и пратиха в Медина. По пътя Ашас и Бану Харис нападнаха и взеха своите пленници от мусулманите. След това събитие другите пленни станаха с тях и те също отказваха от исляма. Тогава Зияд пише писме на Мухаджир на Икрама прави изместник си и вземе своите приятели нападане на Кинда, хората на Кинда и отидоха в една крепост Уджайр. Това беше в Йемен до Хазрумот. Бяха 3 пътища за влязат в една страна Зияд, на друго за Мухаджир и стана и на трета Кинда имаха власт на третия път. Аз Икрама пристигна и също взе този път. Зияд и Мухаджир 5000 мухаджирин ансар последователи и другите племена бяха. Когато хората гледаха в крепостта, че мусулманите имат помощ, те имаха страх. Затова техния глава Ашас веднага отиде при Икрама и каза за мира. Аз Икрама вземе на Ашас, дойде при Мухаджир. Ашас за себе си за 9 хора имаше мир, че те ще отварят врата за мусулманите. Мухаджир взе това условие, съгласи с кого пише 9 имена. Заради страха той не пише своето име. И той отиде при Мухаджир. Той стави печат и Ашас се върна. Когато той отвори врата на крепостта, мусулманите влязоха. 700 кинди бяха убити. Те воюваха с мусулманите. И 1000 жени бяха пленници. Мухаджир взе това мир и прощава на всичките хора, които имаше име, но нямаше името на Ашас. Тогава Мухаджир каза, че да убива на него, но аз Икрама помоли с другите пленници и изпратиха пари за Абу Бакър за него, Абу Бакър да решава за него. Мусулманите за победа и с пленниците дойдоха при Абу Бакър. Той извика на Ашас и каза, ти имаш измама от Бану Валия, а ти не си такъв да измамиш на тях. И те не мислиха, ти си такъв. Те сами бяха убити и също убиват на теб. Нямаш страх, че една част имаш от молитвата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. За 4 глави на Кинда то е прокълни, които приеха исляма с Ашас и след това отказваха от исляма. Аз Абу Бакър каза, че какво мислиш, че как ще отнася с теб? Ашас каза, аз не знам вие какво мислите. Аз Абу Бакър каза, аз мисля, трябва да убиваме на теб. Той каза, аз съм онзи, който на 10 човека, той прави условие, как да убивате на мен. Той каза, дали мусулманите дадоха на теб това право? Абу Бакър той каза, да. Когато те дадоха на теб, ти той дойде при тях, те сложиха печат. Той каза, да. Той каза, че да има мир. След това написаха когато преди това ти само говориш за мира. Ашас има страх, той ще бъде убит. Той каза,
ако вие мислите аз съм добър, тогава свободете тези пленници и прощавайте на мен също и приете, че аз съм мусулманин. И така да отнася с мен, както вие отнасяте като хора като мен. И да се върнете моята жена при мен. Пише, преди това един път Ашас дойде при пророка саллаллаху. Той на сестра на Абу Бакър, Барма бин Кафав, каза, че да се прави сватба с нея. Абу Кафа даде своята дъщеря на него и да сватба беше. Ашас пак ще дойде, тогава ще бъде сватба. Уме Фарва каза дъщеря на Абу Бакър. Салам починал и Ашас отказва от исляма и стана бунтовник. На той им е страх, че неговата жена няма да даде на него. Ашас каза на Абу Бакър за религията на Бога. Вие ще намерите, аз съм най-хубавият човек. Тогава Абу Бакър прощава на него и прие неговия ислям и даде него семейство на него и също каза отивай и да имам добри новини от теб. Така Абу Бакър свободи на всичките пленници и всички се върнаха в своите места. В една традиция и отказвайки от Ашас, Ашас нямаше кураж да се върне в племето си и когато стана свободен с Уме Фарва, той живееше в Медина. Във времето на Умар, когато Ирак и Шам имаше войни, той също дойде, отиде срещу Иран и Румите, изляза с войската и върши много хубави работи в очите на хора. Той имаше много уважение. И той имаше уважение пак, което преди имаше. Докато нямаше мир и властта на исляма имаше сила, Мухаджир и Икрама, но тогава Хазрат Маут и в Кинда живееха с бунтовниците. Това бяха последните войни и така свърши войните в Арабия и всичките племена дойдоха под властта на исляма. Мухаджир да има мир в това място и да унищожава съвършено всичките начини за бунтовници, както той беше свършил в Йемен. Абу Бакър в Йемен Размаут каза, че да вземе едно място. Той взе Йемен и така имаше две глави. Абу Бакър на бунтовниците и около от казаха ислама. Той прави пише на главите, че след името на Бога, че харесвам, че вие да вземете властта само онези хора, които не отказваха от исляма и не бяха бунтовници. Вие се върнахте обратно, но гледате, че да нямат онези хора, които преди отказваха от исляма или бяха бунтовници. И така да починявате и така да вършите работи. Във войската хора, които искат да се върнат, позволете на тях и вземете помощ от някой бунтовник. Някой и хора, които пишат Сидъка Кенеги, разказвайки войните на Абу Бакър, разказват, че онези хора, които казваха, че са лъжливи пророци, срещу тях беше този джихад. И с сабия убиваха на тях. Защото това беше наказание в шарията за тях. Но в историята на който знае, той казва, че това не е истина, както от Корана и от традициите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Преди разказах, че нито пророк саллаллаху алейхи ва саллям само заради това, че те казват, че не съм пророк,
заради това беше войници срещу тях, нито Абу Бакър върши такава работа, че лъжливи пророци да бъдат убити. Но те бяха бунтовници. Затова и разказвайки това, че защо последователи воюваха срещу тези хора, а Муслим Мауд разилата рано каза, че Молана Мадуди така пише, че последователи срещу тези хора ставаха, които след пророка Сърсън каза, че аз съм пророк. Това са против думите на последователи. Молана Мадуди трябва да помни. И в неговия живот това пишат, че пророк Сърсън след него, онези хора, които казваха, ние сме пророк, и с които последователи воюваха, всички бяха такива, които бяха въдигнаха бунт срещу ислямска власт. Каза Молана, той казва, че той история е чел, преди да пише такава нещо. Той трябваше да чете историята на исляма. Той ще се да знае, че мусулман каза Асваданси, Саджа бинте Харис и Тулеха бин Хуелет Асади. Всички бяха такива хора, които отказваха да подчиняват власт на Медина и в своите места направиха своя власт и държава. А Муслим Мауд разилата рано пише Тарих ибн Халдун, ако щяха да четат, трябваше да стане ясно, че Молана Саб както мисли, това не е правилно. Там пише Селия Арабия, дали са особени хора или обикновени хора, техните новини пристигна в Медина, че вдигат бунт и само две племена останаха мусулмани. И мусулман имаше много сила и те ясат народ и подчиняваха на Тулеха бин Халид. И Туфан също отказва и Авазан също спираха закат и главите на Бани Сулейм също отказваха исляма и главите на пророка Салесалам Ямам и Ямама и Бани Асад и на всичките места и место да се върнаха и казаха, те главите на рабите и малките на рабите всичките отказваха да подчиняват. Абу Бакър разилата анху чакал, че Усама да се върне и с тях да има война. Но Абас и Зугиян тези племена побързаха и до на Абрак място станаха и някои други хора. Зулкаса дойдоха с тях и бяха хората на Бани Асад и Бани Кинана, бяха също някои хора. Всички тези хора изпратиха комисия на Абу Бакр и казаха до молитва, ние ще слушаме на вас. Така говориха, ще се молим, но за данъка закат няма да дадем. Но Абу Бакр отказа да приеме техните думи, а муслима отказа. Това означава, че последователите с онези хора, които воюваха, те бяха срещу държавата. Те отказваха да такса и те нападнаха на Медина. Около Медина се събраха, че ако няма да приемете наши думи, ние ще нападнем. Мусулман самия във времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям пише на него, че аз имам заповед, че половин държава от Арабия за нас и аз половина за Курешите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след неговия смърт Муфадир имама изгониха Усмана бин Асар и стана глава на това място. Той нападна на мусулманите и така и двама последователи Абир бин Заид и Абдулла бин Вахаб. Той прави пленник и каза те да приемат, че той е пророк, както преди разказах.
Абдулла бин Вахаб и прие имайки страх Раби бин Зайд отказа да приеме неговите думи. Тогава мусульма режи неговото сяло тяло и гори на него в огня. И така в Йемен, когато офицери на пророка Сърсън бяха, някои хора от тях прави пленник и наказание даде на някой. В Табри пише, Асаданси също отказва от исляма и наблюдатели, които бяха от пророка саллаллаху. Той дал престеснение на тях и дал заповед да вземат закат от тях и в Сана. И глава от пророка саллаллаху Шахр бин Мазан той нападна. Много мусулмани той убил и взе техните имущества. Убива на гувернер и след това на неговата мусулманска жена със сила прави ника. Бану Наджран също прави отказваха. Те също станаха свързанци. Двама последователи Амар бин Хазм и Халид бин Салид изгониха на техния място. Тези случаи разказват, че тези, които казаха, че не са пророк, мусулмани не воюваха с тях заради това, че те казват, че са пророци след пророка и на последователите. За това воюваха с тях, че те изоставяйки ширия на исляма, те правиха новия закон и казаха, че те имат власт в своето място. И не само това, те убиваха на последователите, нападнаха на мусулманите и вдигнаха бунт срещу ислямска държава. Заради тези случаи Молана Мадуди Саб така казва, че всичките последователи на пророка и срещу тези лъжливи пророци станаха. Това е лъжа. Ако не така каза, последователите позволиха да убиват на човечеството. Дали това е правилно, че мусулман каза беше един човек и Асванси беше също един човек. А муслима от разилатарен каза, онези хора, които приемат историята на ислама, те не служат на ислама. Ако те служат на ислама, тогава трябва да говорят истина и да не разказват случките със съмненията. От Арабия, земя на Арабия, и всичко свърши бунт. Един историк пише, и сега в Арабия всичките бунтовници свършиха и от хора, които отказаха исляма, те имаха сражение. Абу Бакр разилата рано и как той с бързо той воюва с тези хора. Това показва неговите хубави атрибути. Това показва, че как на всяка стъпка Бог е помогнал на него. По-малко време от една година свърши този бунт и в земята на Арабия пак да има ислямска власт. Това е едно чудо. Абу Бакр Сидик разилата анху от победа на исляма той много се радвате. Но той не показва, че е горделив, защото той знаеше каквото стана. Това е само с благословието на Бога стана. Той нямаше сила, че с няколко мусулмани той да воюва с големите войски на бунтовниците и давайки им сражение да зови знамето на исляма. Сега имаше този проблем срещу Абу Бакр, че как да върши да исляма да има по-сила. Абу Бакр, неговата политика само и само беше, че ислям да разпространява. И това беше в неговия разум, и сърце. Бунтовниците, които изчезнаха, всеки човек имаше доверие, че халифа Расул саллаллаху алейхи ва саллям пред него
и няма никой бунт ще стане. Но като обикновени хора, Абу Бакър не мислеше така. Той знаеше, че външните сили пак ще дадат сила на бунтовниците и могат да правят така. И чуждите сили срещу исляма, които бяха големи държави на границите на Арабия, те пак могат да вършат нещо. Затова той не се радваше и да няма пак такъв бунт. Мислиха те да се обърнат внимание към Иран и Сирия, да не правят бунт пак и мусулмани да имат мир и със силна сила да имат да вършат заповеди на исляма, да пазят граници на Арабия и да пазят исламска държава от враговете. Беше важно да докарат посланието на исляма до тези сили, те да приемат исляма и да мислики сами да живеят с мира и другите също да имат мир от тях и свободно с мира да служат на своята религия. Затова Абу Бакър как той върши работи. Затова в историята пише, че след тези войни Абу Бакър Сидик за бъдещето мислеше, че в Арабия и враговете на исляма, Иран и румите, да има мир от тях. Какво да вършим? Защото пророк саллалаху алейхи ва саллям в неговия живот тези девете сили искаха араби да бъдат под тях. И когато почина пророк саллалаху алейхи ва саллям и много племена вдигнаха бунт, някои места и тези сили също помогнаха. И имайки Херакл и войските в Сирия, и иракските войски в Ирак се събраха. Абу Бакър, който с думите на пророк срещу румите, първо войска изпрати с Усама да има мир от тези силните власти и той да представи нещо. Той има новина, че Мусанна бин Харса, който в Бахрейн свърши бунтовниците, той взе своите приятели и до Халид Фарес към Ирака той отива. Той пристигна тези арабските племена, които живееха в Дажла и Фурат. Мусанна бин Харса от Бахрейн друго племе, Бакр бин Ваил беше. Бахрейн място в Юмама и Халид Фарес беше и Катар и Имарат Бахрейн. Този полуостров също беше и столица беше Дарин. Мусанна бин Харса, Атала бин Азалма с него срещу бунтовниците той върши война и Бахрейн около хора, които бяха мусулмани и които с мусулманските войски воюваха срещу бунтовниците. Мусанна беше глава на тях. Абу Бакър разилата рано и той не реши какво да върши. Мусанна той дойде в Медина и каза какво става в Ирака. Тези племена Дажла и Фурат в тези места живеят. Те имат много проблеми от местните хора. Арабите земеделци, когато роколта е готова и хората идват и крадат това, Мусанна каза, че изпратейки мусулмански войски, те да имат мир там. Абу Бакър
и взе съвет от хората на Медина и представи думите на Мусанна бин Арса. Хората на Медина не знаеха какво става в Ирака. Те дадоха съвет, извикайки на Халид бин Валид, да представим цялото нещо, да взема съвет от него. Халид бин Валид беше в Ямама. Абу Бакър вика на него в Медина. Халид бин Валид, когато пристигна в Медина, когато Абу Бакър срещу Ирака каза, че Мусанна така каза. Халид бин мислил, че Мусанна срещу ираните, които започвали войната, ако няма има победа и Мусанна да дойде към арабите, ираните, ще имат повече кураж. И те няма да изгонят силата на мусулмана от тези места, Бахрейн и другите места, пак те ще имат власт и да имат сила на тези места. И в такава положение ислямска държава ще стане слаба. Той каза, да пазим от това, трябва да дадем помощ, тогава да изпратите войска с война и да не отиват към ираните и ирани да се върнат обратно, че в бъдещето да не паднат на арабите. Аз Халид бин представи своя съвет. Слушайки това, другите хора също приеха думите на Мусанна и Абу Бакър на Мусанна прави грава на тях. Той отиде в Ирака и дал заповед, че сега арабите племена да стане с тях и да прият исляма. И каза, че бързо, скоро една войска от Медина ще помагат на тях. Някои историци пишат, и нито Мусанна дойде да помоли за помощ, нито Абу Бакър срещна с него, със своята войска. То Делтай отиде много далечно място на иранска Хормуз. То е страна срещу техните войски. Хормуз беше глава, командър на войските на границите. След Кисра, Хормуз беше от тези хора. И Хормуз и Мусанна имаше война. Абу Бакър знаел тези случаи. Тогава той не знаеше за Мусанна. Когато той знаел, че Мусанна срещу бунтовниците в Бахрейн, той върши много хубави работи. Абу Бакър да заповед на Халид бин Валид за помощта на Мусанна да отидат в Ирака и имайки победа срещу Хормуз, към Хира да отиват. Хира от Куфа има 3 мили един град. И също Яз бин Гhanam има заповед те да отиде Умар бин Джандал, Туматул Джандал. В Сирия и Медина има крайпост, който от Медина. По това време, което пътуваха, 15 дни или 16 дни беше пътуването. И техните бунтовници срещу тях, победайки на тях да отиде в Хира. Яз беше последовател на пророка Сасарам. Преди Сулх Худайбия той прие исляма. Той участва в този победа, когато почина. Прави заместник на себе си в Сирия. Умар дал това също място на него. Аз няма да променя този емир, на когото Убайда прави амир. Абу Бакър каза, Халид бин Валид и Зияд бин Гhanam, който преди пристигне в Хира, той да върши война там. Една традиция. Халид бин Валид
когато свърши в имама работата си, аз Абу Бакр пише на него, те Фаджул Хинд Агулла да започва и в главния място на Ирак да и хора да събира и да ги покани към Бога. Ако те приемат, тогава добре. Иначе да вземат такса от тях. Ако те отказват да данъка такс и да воюва с тях и със сила да не вземе да воюва с него някой. И онези, които отказали от исляма, да вземат помощ от него, въпреки това, че той е при исляма. Ако някой мусулман идва, да вземете помощ от това. Абу Бакр за помощта на Халид приготви една войска. А Халид бин Валид от имама към Ирак приселен. 3 части прави на войската и не изпрати на един път на Мусанна. Пред 9 дни той изпрати. След това Ади бин Хатим и Асим бин Амр. След един ден казат, вие да отивате. Най-последния Халид самия пристигна и каза, че мястото на Фи да събират, оттам да воюва с враговете. Фи от Басра към Мека един манзил има. Пише тази нощ тази граница беше много силна и Хурмуз беше глава и глава воюва се на арабите и също с океаната воюва се с хората на Хинд. Аз Халид имаше много малка войска. Една част воюваше в джунга имама, друга Абу Бакр каза на него, че ако човек не иска да отиде в Ирак, със сила да не вземете. И също беше този заповед. Освен това, пак той е при исляма, да не вземате него до тогава в исляма, докато особено да няма да имат позволение от халифа. Аз Халид искал помощ от Абу Бакр. Той е на един човек, Кака бин Амр, и изпрати за помощ. Хората много се чудваха и казаха, само вие изпратихте един човек за помощта на Халид и повече войска, че не е с тях. Аз Абу Бакр отговори, където Кака участва, няма да има сражение. Кака изпрати за писмо на Халид, където пише, той да иска тези хора да влязат в войска, които след смъртта на пророка бяха мусулмани и които участваха срещу бунтовниците. Аз Халид поправи своята войска. Замилеси на Ирака, както Абу Бакр дал за въщение, това пише арабите. Те бяха земеделци в Арабия. Когато реколта беше готова, те имаха малко част и ираните имаха повече голяма част, които бяха глави и които имаха тези земи. Те бяха много жестоки с работниците и по-жестоки бяха от робите си. Аз Абу Бакр дал заповед на своите глави да не дадат вреда на тези земеделци, нито да ги убиват, нито да правят пленници. Да не отнасят с тях с лошо, защото като тях те са раби и ирани са жестоки с тях. Те да имат чувство, че тук държавата на Арабия, те ще имат мир и с своите народ, те ще имат справедливост и ще имат свобода. И с този атрибут на Абу Бакр мусулманите имаха много сила. Те имаха улеснения да победите и нямаха страх, че когато ще напредват,
отзад някой ще падне на тях. Когато Халид бин Валид в Либач пристигна, Мусанна, потом с войската си беше в Сафан, Нивач, Басра и Жмама има едно място, Сафан и едно място до Куфа. Халид към Мусанна пише едно писмо, че той да дойде при него и с него изпрати на писмо на Абу Бакър, където той каза на Мусанна бин Арса, че да починава над Халид. В Тарих Табри така пише, преди беше. За Халид самия беше изпратен от Абу Бакър. Тези войни как бяха, какви имена бяха и по заповедите следващия път ще разказвам. Тези войни, които Бог на мусулманите по времето на Абу Бакър мусулманите воюваха срещу ираните в мястото на Ирак и които победи имаха. Следващия път ще разказвам иншаллах таала. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله